Здравейте, днес снимаме на Team Fortress за зомби. Здравейте хора от YouTube. С мен също е и друг Мартин. Аз. Вики, хилвай ме. Вики, хилвай. И там е един скаут. Аз съм скаут. Дей да не зарази. Не ни зарази. Не! Какво казваш? Пак бягай! Отрова! Танк ли идва? Бегай! Вики, Къде си? при диспенсера. Медик ти викам. Аз те виждам. Аха. Пак те изгубих. За тебе, бебе! За тебе! Не. Как? О, стълби. Ох. Бърз качи се на покрива тук, къде съм аз. Имам убар. Добре. Когато видим танк, ще го нападнем с убара. Виж. Ето ви на покрив. Как? Бегай! Аз се заклещих. Да, съм той къде метна под топката. Но да не ни Тук е долу намериш. има скаут. Ай. Те ми дой и какво като съм скаут. Вой, отрова. Падай. Дай тук да стоиме. Окей, ама някъде от и там мога да дойде. Като ей там. Те от и там могат да отидат. Отиди на вратата да падиш. Пак! Бегай! Спокойно бе. Скаута не е заплаха. Ох, Заразиха един. Аз съм на покрива. има един бък, когато клекна се заразявам. Ама вече не е тъй. Танк ли чук да идва? Те пък кога измряха всички? Ой, спасих си газа. Всички изчезнаха. Вики, внимавай! Вики, при мене! Давай, братко мой. Вики, къде ходиш? Спай! Има спай! Ела да спай чекнеш, има спай. Може да им вкарат зараза. Ох, през прозореца и го направиха. Зараза! Спай! Нямам патрони. А скалата идва тук. Здрасти, медик. За коварите. Един спай на заклещи. Е. Айде им ръшваме. Марта, айде им ръшваме. Айде. Чакай. Давай, ще набият тук на място. Давай. Тръгвай. Тук ме накемпиха. Убиха ме. Аз ли те убих, бе? Ти седеше пред мене и аз изведнъж си удрям на рандъм и топа съм те заколил мъга. Вики? Ти къде си? Жив съм. Всички се мъчат да ма бакстабнат. Медик. Горе ли си? Ох. Аз съм бил последния. Това ще бъде всичко.